Видим някой скук. Пане как мога да доближиме? Нема се умно видео. Чекаме сега да ми... Некой да ги подстрижи. Да? Може ти свърши. Отново иде? Колки правят? 10 минути. А 10 минути. Гледай сега как ги изнесват. Трябва да ти е стигал. Малей! Не го раздърживай. Томас. Е грешно. Alright, bye this no. Как голям? Това вече ги усещам. Ама КТМ си е КТМ. А, трябва да има ли? Не. Това е мотокрос. Има някой от теб там се. Типа много ми мисли. Как е стан? Това е интернационални КТМ. Да, Там правят луи скоти, но мога да и фана. нямам майче, да минава с него като дом се Банко, не си вземеш хитър. взема. Те 40 плана. Чисто. Да? Според теб колко е? Си бията за оператор. Кой е? Браво, шо? Топич иде. Той е на Томас го е дръпнал. Това не е Томас. Кажак дръпнал го е на Томас и на Орко. Не е то. Не, това не е същото. Не, Това още